Какво е неувереност? Неувереност, тази тежка и толкова страшна дума, която страшно много хора изпитват. Неувереност означава да не вярваш в себе си, да не вярваш в своите способности, знания, да не харесваш външния си вид. И това естествено може да се прояви в много аспекти на нашия живот. Когато ние не сме уверени, ние нямаме самочувствие. Нашата оценка е супер ниска. Комуникацията ни с другите е много трудна. Взаимодействието ни с другите изобщо става почти невъзможно. Взимането на решения е също невъзможно. Хора, които не вярват в себе си, много трудно взимат и решения за живота си, което ги прави абсолютни жертви и много лесни на манипулация хора. Такива хора изпитват непрекъснато стрес и тревога от бъдещето, тъй като не могат ясно да визуализират какво ще им се случи. Защо? Защото са неуверени. Неувереността означава, че не познаваш себе си. Как се случва това? Както обичам да казвам, абсолютно всички наши травми идват от детството. Не е абсолютно всички, ами колкото и да клиширано да звучи, просто всичко започва от нашето детство. Тогава, когато сте имали критична или контролираща майка или баща, които са ви казвали кога да ядете, как да ядете, кога да се обличате, как да се обличате, кога да ходите, кога да ставате, кога да сядате. Много често контролиращите майки правят всичко наистина от любов. Няма майка, която да не го прави това от любов, обаче не съзнава как с контрола и прекомерната грижа за детето си му отнема връзката му с него и със собственото му тяло. Защото когато някой друг до 7, 8, 9, 10, 15 години ни казва какво ние да правим, как да се държим, кога да се храним, кога да се обличаме, какво да правим и какви решения да взимаме, след 18-та годишнина, естествено, ние вече нямаме връзка с самите нас. И ни е много, много, много трудно да взимаме решения как точно да ни се случват нещата. Как точно да взимаме решение, дали е правилно, дали не е правилно, съмненията идват. Ние сме свикнали, нашата личност вече е свикнала някой друг да мисли за това, какво трябва да ни се случи, а ние само да го правим. Връзката, естествено, се губи автоматично. И ние не слушаме себе си, а слушаме всички останали. Слушаме другите. Идва един момент, в който слушаме съпруга си, свекърва си, приятелките си, децата си, всеки друг, но не слушаме самите нас. Тук, естествено, това, което правим със себе си е да се научим да обичаме себе си. Учим се да познаваме себе си и нашите собствени нужди. Много е клиширано също да се говори за любов към себе си, обаче точно там е ключът към всяка една травма, която имаме и всяко едно препятствие, с което искаме да се справим. Един неуверен човек не действа. Той се пуска по течението. Той остава да бъде командван и манипулиран от останалите, тъй като някой друг в детството му е дирижирал живота му. Следващия, който го дирижира, най-вероятно е съпруг или шеф или който и да било там авторитет в неговия живот. Как да излезем от това, да не сме вече така неуверени, зависими и, и с по-висока самооценка, като започнем да опознаваме себе си. Взимаме едно дневниче, отваряме го и започваме да пишем. Коя съм аз тук и сега? Кои са моите убеждения, кои са моите вярвания, кои са моите страхове? В какво аз вярвам, в какво не вярвам? Кои са моите качества? Кои са моите победи? Кои са моите падения? Приемете тези падения за едни прекрасни уроци. Коя е средата, в която се движа? Харесва ли ми това, което имам около себе си? Харесват ли ми хората, които имам около себе си? Какви са моите нужди? От какво аз имам нужда? Какво би направило мен щастлив или щастлива? Какво би ми донесло радост? Кои са границите, които позволявам да нарушават моето щастие? А кои граници аз би трябвало да спазвам? Какво е моето обкръжение? Какви навици имам? Тези навици работят ли за мен или не?
Тези навици добри ли са за мен или не? Тези навици помагат ли ми аз да съм по-щастлива, по-здрава, по-усмихната или не? Да съм по-позитивна или не? Как мога да променя аз тези навици? Себепознанието всъщност е точно това. Да опознаем себе си, своите позитивни, своите негативни качества и да се опитаме да ги приемем, да ги обикнем и да се възползваме от ресурса, който имаме в себе си, за да изградим нещо по-добро. И нещото, което е супер, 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 супер важно в граденето на нашата увереност, нашата самооценка и нашето самочувствие е действията. Без действие няма увереност. Най-сигурният начин да градим увереност е когато действаме. Ако не правим действия в посока промяна на нашите навици, на нашия начин на живот, до тук ние няма как да изградим тази увереност. Ако не опитаме с новата работа, няма как да знаем дали тази работа е за нас. Ако не опитаме да направим следващата крачка, няма как да разберем кои са нашите хубави качества. Много често хората не познават нито своите позитивни качества, ресурси, таланти и способности, не познават също и своите негативни сенки. И това непознаване води до тази увереност. Ако някой в детството ни е отнел правото да се себе опознаем, да падаме, да грешим, да изявяваме себе си като една личност, то тази чест ни се пада сега, когато сме възрастни. И не пораснем ли, не поемем ли отговорност за начина, по който живеем, не започнем ли да действаме, увереност няма да изградим. Неувереният човек е замръзнал някъде в детските си години дете, което нито знае кой е, нито знае какво иска, нито знае какво му харесва, нито знае на къде иска да тръгне. И очаква някой друг да му покаже тази посока. Обаче за всеки тази посока към благоденствие е различна. Всеки сам за себе си трябва да прецени кое е най-добро за него. И това се случва с нашата опитност. Колко повече действие, толкова повече опитност. Колко повече опитност, толкова по-високо израстване. Колко по-голямо израстване, толкова добро изграждане на нашата увереност, на нашето самочувствие, на нашата самооценка. Така че увереност не се гради от днес за утре. Увереност се гради чрез любов към себе си, чрез познаване на собствените ни нужди, чрез познание за собствените ни качества, чрез приемане на всичко негативно в себе си, чрез истинска безусловна любов на нашите сенки и на негативното, което имаме в себе си и чрез трансформирането на нашите страхове. Защото там, където има страх, там има и ресурс. Трябва да вървим точно срещу него. Няма грешки. Има опитности. Няма да сбъркаш, ако действаш. Просто ще се научиш на нещо ново. Бъди любопитен. Бъди човек, който иска да изгради своята увереност, като експериментира, защото живота е експеримент. Най-силното оръжие, което на мен, инструмент всъщност, който на мен ми помогна да изградя своята увереност и с който всъщност започнах да градя своята увереност, е дневникът. Моя личен дневник, в който се себе опознавах. Там описвах не какво съм яла днес и колко пъти съм излязла. Описвах своите емоции. Защото ако не познаваш своите емоции, ако не познаваш своите качества, ако не познаваш човекът, който виждаш в огледалото, ако не обикнеш всяка част и всичко, което виждаш в това огледало, ти няма как да се превърнеш в един уверен човек. Но трябва да виждаш с едни искрени очи. Не трябва да се самозаблуждаваш. Трябва да бъдеш реалистичен, но не и супер критичен и осъдителен към себе си. Трябва буквално да балансираш и да виждаш истината. А тя е, че ти си един уникален човек. Един човек пълен със страшно много ресурс. Един човек, който е нормално да има своите негативни и позитивни свои качества. Един човек, който знае, че ако себе опознае себе си, може да надгради себе си. Може да променя.
може да трансформира, може да надгражда и може да управлява живота си по начина, по който на него му се иска. Да пораснеш и да си възрастен означава да си уверен. Защото едно дете, зависимо от родителите си, на него му е доста лесно, тъй като родителът взима решенията. Родителът носи отговорността. Родителът е този, който му казва какво да прави, защото той е малко и все още не разбира големия свят. Но ние вече сме възрастни хора и е време да поемем отговорност за нас. Време е да поемем отговорност за това какво искаме да имаме в живота си, какво не искаме да имаме в живота си, как искаме да живеем този живот, как искаме да изглеждаме външно, как искаме да се чувстваме вътрешно и да повярваме, че имаме силата това, което не харесваме, да го променим. Защото имаме тази сила. Но няма как да го направиме без действие. Няма как да сме уверени хора, без да започнем да действаме. Много често това действие е страшно, защото 10, 20, 30, 40 години седиш в една комфортна зона, която е зона на страдание, но въпреки всичко е комфортна. И за да промениш живота си, ти трябва един ритник отзад як, който да те накара да действаш. И не наложиш ли тази воля, не се ли насилиш да направиш крачката към действието, няма как да промениш живота си, няма как да натрупаш увереност и няма как да се превърнеш в един възрастен човек, който поема отговорност за живота си и който познава себе си и който ще направи света около себе си едно много по-приятно място за него за живеене. Пожелавам на всеки успех. И който иска да се свърже с мен и, и да се възползва от услугите ми, просто ми пишете в имейл, в коментар, без значение, аз ще се свържа с вас. Благодаря ви от сърце.